Госпожо, как се казвате ви? Антония. Откъде сте? Град Луковит. Болеше ви лявата гърда? Да. Тук го открихме на прегледа. Да. Казах ви, че ще ви оправя гърдата. Ще ви запор. Оправихте, да. Оправихте. Една процедура направихме. Какво стана с болката? Ми изчезна. Не те боли? Не ме боли. Казваш го сериозно? Казвам го със сигурност. Да, защото никой няма да повярва така. За 5 минути гърдата не те боли. Олегна ли ти на гърдата? Да, разбира се, но ме олегна даже. Добре. Много ви благодаря. Благодаря.